намесата на държавата в която и да е икономика, колкото по-малко е видима държавата, толкова е по-добре. Само че за да бъде това така, трябва да има върховенство на закона, който и тогава нещата се балансират. Тоест, частния интерес, законността и тогава имаме пазарна икономика. Не може да имаш пазарна икономика, когато нямаш върховенство на закона. Нещата не работят така. Тогава имаш някаква друга икономика на джунглата или икономика на не знам как да го нарека, на монополите. Това, което виждаме. На картелите и на много други неща. Защото като няма закон, това се случва. Или той закон има, нека да бъдем точни. Но прилагането му е доста странно. Вижте, понякога даже не казвам, че забавянето на наказателното производство с години, т.е. бавното правосъдие не е никакво правосъдие също. Защото 30 години да се води едно решение, да се, от който и да е съд, в където и да е, такова нещо води до нищо. Общо взето. Това не е правосъдие. Така че не казвам, че всички дела са решени неправилно или нямам такива амбиции, но дори забавянето на нещата също не са добре. Така мисля аз. А сега покрай извънредното положение видяхме някои драстични изпълнения. Под егидата дайте да направим нещо, което е патриотично само за нас. Ние не осъзнаваме, че сме в Европейски съюз, не осъзнаваме, че имаме общи пазари. Някои хора си разчистват конкурентите по този начин и това видяхме. В момента, да ви кажа, има няколко наказателни постановления, не само срещу България, но и срещу други, които се опитват да налагат подобни популистични мерки. Да, хубаво е да взимаш пари да строиш пътища от Европейския съюз, но извидите ли сега изведнъж, дайте да дадеме на те, които произвеждат нещо в България, предимство пред останалите. Чакайте, взехте парите за другите неща, а за това изведнъж не трябва да го правим. Значи, или спазваш правилата, като си в една общност, или не ги спазваш.